Здравей, в това кратко видео ще ти обясня как с един прост безплатен трик можеш да увеличиш броя на резервациите, идващи от твоята веб страница, като първо нещо, вероятно вече познавате Calendly. Calendly е инструмент, който позволява на компаниите да получават резервации чрез календар. То предлага също така безплатен план, който с няколко кликвания ще ви позволи да създадете вашата страница за резервации. След като сте я създали, трябва само да отидете на социалния бутон Widget, предлаган безплатно от Callwell.eu. Оставям и двата линка в описанието на това видео. Благодарение на този инструмент можете да създадете с няколко кликвания бутон, който да инсталирате на вашия уебсайт и който ще препраща към вашата целева страница в Calendly, за да получавате резервации. Конфигурирането е изключително лесно, достатъчно е да изберете Calendly. Добре, копирайте връзката на нашата целева страница, която ще сме генерирали с помощта на нашия Calendly акаунт, настройте графично нашия widget с различни персонализации и анимации и след това просто генерирайте скрипта, който ще служи за инсталиране на този бутон на нашия уебсайт. След като това е направено, остава само да копирате този код и да го инсталирате вътре във вашия сайт. Ако, например, използвате WordPress, ще можете с няколко кликвания да изтеглите специалния плагин. Копирайте скрипт кода в приставката и запазете. След като запазите, генерираният с Callbell Widget бутон ще се появи на моя уебсайт. Потребителите, които кликнат върху него, ще бъдат пренасочени директно към страницата за резервации в Calendly, която сме създали предварително, и по един изключително лесен и интуитивен начин ще могат да запазят своя час. Надявам се този наръчник да беше достатъчно ясен. Сега ще ти покажа потенциална допълнителна имплементация, тя е платена, която може да бъде много интересна, когато твоята компания работи много с канали за мигновени съобщения като WhatsApp. В този смисъл ти препоръчам да разгледаш Callbell, който е CRM, създаден за приложения за съобщения, позволяващ споделена пощенска кутия, която може да се управлява в рамките на една компания, да се създават автоматизации и чат-ботове. Върху WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger, Telegram и други, като освен това ти позволява чрез нашия публичен API да създаваш автоматизации, свързани с Calendly. Това може да бъде много интересно, например, за да може автоматизирано да се изпращат напомняния на WhatsApp на клиенти, които са резервирали час както за потвърждаване на срещата, така и за напомняне няколко часа или няколко дни преди датата на самата среща. В нашата документация ще намерите подробни ръководства с видеа, които ще ви обяснят стъпка по стъпка, по много прост начин, как да създадете тези динамики. С това завършвам. Благодаря ви отново, че гледахте нашето видео и не се колебайте да се свържете с нас при всякакви въпроси. Чао!